Този материал е за деца над 6 години, които познават или сега се учат да познават частите на речта. Тук имам купички с различни цветове, за да е малко по-весело. И на всяка купичка съм залепила името на тази дума или този вид дума. Ще видите, че вече съм направила няколко такива картончета с съответната дума, но съм оставила и няколко картончета празни, за да може той сам да си напише неговите си думи. Сега, някои са познати и основни. Написани са на английски, защото сина ми ходи в английско училище, но разбира се, вие ще ги напишете на български. Имаме съществителни и тук имаме няколко примерни такива думи съществителни, като виждате, че някои от тях са имена. Нали? Знаете, че имаме съществителни собствени, съществителни нарицателни. Учим за съществителните, правим изречения с тях, слагаме ги в примери. Интересно би било, ако се вземат по една думичка от всяка кутийка и се правят изречения. Най-интересни игри могат да се правят, да се разказват приказки. Това са такива възклицания. Това са такива думи, които имитират звуци. Прилагателни. Имаме предлози, глаголи, наречия. И местоимения. И, например, може да се говори само за един вид. В началото, когато се учат тези думи, може да се вземе само една от кутиите, да се говори само за нея, или да се вземат всички, ако е малко по-запознато детето с видовете. И може би това е по-приложим вариант, вместо да се набляга толкова много на теория, да стане малко по-забавно и от тези думи да се направят истории смешни, да станат малко по-живи тези думи и да се види как се използват в реалния живот. Не забравяйте да му дадете възможност само да допринесе, за да разберете дали е разбрал смисъл на думата. Като му кажете да направи един глагол и ако ви каже дъска, значи трябва да се работи повече, да се обясни точно значението, че това е дума, която извършва някакво действие или е състояние.